Ела, ще измием луната от грях, ще хвърлим трупа на умрелия страх. Уау! Само чуйте тези два стиха, пълни с такава дързост, с такъв копнеж. С тях се гмуркаме право в сърцето на едно от най-знаковите стихотворения в българската литература. Здравейте на всички! Днес заедно ще разнищим едно невероятно стихотворение «Посвещение» от Петя Добарова. Ще направим един наистина задълбочен анализ, който със сигурност ще бъде супер полезен за подготовката за матурата. И така, какво ни предстои? Първо ще надникнем в света на самата поетеса. После ще видим какво всъщност означава това заглавие – посвещение. Ще се потопим в големия сблъсък в стихотворението, ще проследим как любовта променя всичко и накрая ще си отговорим на въпроса защо тази творба е толкова важна. Да започваме? Добре, за да усетим истински силата на посвещение, първо трябва да разберем коя е жената, която го е написала. Коя е Петя Добарова? Петя Добарова тя е истински феномен. Представете си момиче от Бургас, което започва да пише още като дете, но стиховете й са толкова зрели, толкова истински. Живота й е бил кратък, но пък изключително ярк. Снима се във филма «Трампа» и там среща голямата си любов, швед на име Пер. Именно той вдъхновява много от стиховете й, включително и посвещение. И да, за съжаление си отива твърде рано, само на 17. Но зад себе си оставя поезия, която е абсолютно безсмъртна и продължава да докосва всеки, който я прочете. Добре, а в какъв жанр можем да определим посвещение? Значи това не е просто някакво стихотворение. Това е чиста проба лирическа изповед. Все едно четем личния й дневник, нали? Тя ни пуска в най-съкровените къчета на душата си и ни споделя всичко – купнежи, страхове, надежди. Следващата стъпка е заглавието. То е като ключ, който самата Петя Добарова ни дава, за да отключим вратата към смисъла на творбата. И тук става много интересно, защото заглавието има двоен смисъл. Помислете, от една страна посвещение е точно това, което си представяме – дар, жест на отдаване към някого, когото обичаш. Обаче, от друга страна, то е и нещо като инициация, ритуал, който те въвежда в един съвсем нов, свещен свят. В нашия случай това е светът на истинската, дълбоката, духовна любов. Онази любов, която има силата да те преобрази изцяло. И с това стигаме до ядрото, до сърцето на стихотворението, защото цялата му невероятна емоционална сила се ражда от един сблъсък. Сблъсък на две могъщи, противоположни сили. Това е централният конфликт. Цялото преживяване в текста се върти около тази фундаментална битка. Битката между светлата мечта за любов и близост и мрачната, студена реалност на самотата и страха. И как виждаме този конфликт? Първо, в опозицията нощ срещу ден. Нощта, тя е територията на студените нощи, на луната, тъмнееща от грях. Там живее страхът, който е обесен на острия ръб. А денят? Денят носи слънце, носи благодат. Той е обещанието, че мечтата ще стане реалност. Конфликтът го има и в самите герои. Вижте колко са сложни. Лирическата героиня, Азът, е едновременно крехка, подава своята бледа ръка, но в същото време е и властна, със силата на чувството си. А той, любимият Тито, той е опитен, може би дори препатил, грешил е, но някъде дълбоко в себе си е запазил една чиста момчешка нежност. И само тя може да я види и да я отключи. И как се разрешава този огромен вътрешен конфликт? Отговорът е прост, но и много силен. Чрез любовта. Тук любовта не е просто чувство, тя е действаща сила, която пречиства и създава нещо ново. Хайде да проследим как става това, буквално стъпка по стъпка. Първо поканата. Онзи уязвим, но смел жест с подадената бледа ръка. Второ, съюзът. Той жадно поема тази ръка, която вече се е превърнала в властна. Трето, пречистването. Това е кулминацията. Ще измием луната от грях. И четвърто, финалът, ражда се нова реалност. Мечтата вече не е сън, тя е реална. Той ще тръгнеш. Реален до мене в моя ден. Разбира се,
Цялото това въздействие не е случайно, постига се с невероятно майсторство. Метафори като пияни от сън и луната тъмнее от грях, те не са просто красиви думи, те създават цели светове от символи, които ни потапят в емоциите на героинята. А ритъмът, повторенията, те правят цялата изповед да звучи като музика и, разбира се, постоянният контраст, антитезата, която само подчертава тази вътрешна борба и прави победата над нея още по-въздействаща. Добре. И сега нека да съберем всичко най-важно на едно място. Един вид да си направим пищов за матурата. И така, какво трябва да запомним задължително? Първо, основната тема – любовта като духовно пречистване, не просто физическо привличане. Второ, централния конфликт – мечтата срещу страха. Трето, ключовите образи, които са супер важни – луната, нощта, деня, ръката. Всеки от тях е символ. Четвърто, доминиращите чувства – купнеж, нежност, желание за духовна близост. И пето, жанрът, разбира се, лирическа изповед. Ето това е скелета, върху който може да се изгради перфектния анализ. В крайна сметка трябва да е ясно, че посвещение е много повече от любовно стихотворение. Всъщност, то е един универсален химн. Химн за силата на човешката надежда, за вярата, че една споделена мечта наистина може да победи най-тъмните ни страхове и, да превърне нощта в ден. И завършваме с един въпрос, който остава да виси във въздуха. Той е свързан както с стихотворението, така и с трагичната съдба на самата Петя Добарова. А именно, ако любовта има силата да превърне мечтата в реалност, какво се случва, когато тази мечта си остане просто недостижима? Какво става, ако денят така и не дойде? Това е въпросът, който отеква дълго, след като сме затворили стихосбирката.